Здравейте приятели! Вероятно мнозина от вас вече са научили от нашата официална страница новотопознание.com, че следващият епизод ще бъде излъчен на 30 септември в обичайното за това време 22.30 по ТВ. Приятелите ни в YouTube могат да очакват първата премиера веднага на следващия ден, на 1 октомври в 10 часа и 30 минути. Мнозина от вас вероятно си мислят, че лятото означава почивка за целия ни екип, който ме натовари да направя това официално съобщение. Виждате даже, че съм и облечен подобаващо. В този смисъл бих искал да кажа, че темите, които вие ни изпращате, са основната част върху която разсъждаваме всеки дневно. Ето защо в нашия YouTube канал и в Facebook страницата ни ще намирате по един видео обект всеки ден, с който ще се опитаме да предизвикаме вашите умове, за да можем през септември да направим така, че цялостната ни концепция в тези обещани 44 епизода да бъде завършена, поне на този етап. Искам сърдечно да благодаря на всички от тези от вас, които ни подкрепят под каквато и да е форма. За нас, всяка една частица от вас. Е частица и от общия ни проект. Бих искал да си пожелаем в месеците, които предстоят до следващия ни епизод, едно устойчиво лято. Избирам специално тази дума, но силно се съмнявам, че ще бъде такова. Въпреки всичко, изпращам на всички вас най-искрените и топли благодарности на главния редактор, режисьора на програмата и на последно място на операторите ни, които винаги остават в сянка. Сърдечно ви благодаря за това, че съвместно повече от 3 години правим този проект.